намери очертанията на полето. Дмитрий Мосерски. Внимание към неговия начален удар. Не трябва никакви рискове да поемаме. Ако успеем да се справим на посрещане, трябва винаги да превъртаме Мосерски, защото той е играч, който често навлиза в серии. Точка сега от начален удар на Дмитрий Мосерски. Пенчев бе максимално затруднен. Припомням ви, че сред резервите на България днес е Мартин Божилов, който може да се включи в игра, за да помогне на посрещане в такива критични моменти. Нов аз на Мосерски. 218-сантиметровия център на Русия взима нещата в свои ръце. Тук смени посоката на началния удар на Сочи. Топката в зона 1, където бе Скримов. Отново Мосерски. Този път Салпаров трябваше да посрещне. Тройна блокада срещу Пенчев. Ще имаме възможност отново да организираме нападение. Соколов! Много важен момент в тази първа част. Равенство 15-15. Добре атакува по правата Соколов. Топката се отклони в Спиридонов. И сега Милушев също може да демонстрира силата на своя сервис. Чудесно аз на Милушев и 16-15 за България. Много силно представане на български отбор до тук в матча. Не успяхме да чуем указанията на Пламен Константинов към Милушев, който, припомням ви, играе като център вместо Виктор Йосифов, който получи много неприятна контузия. Продължаваме да се надяваме тя да не е тежка. Точно в този миг Виктор Йосифов бе изнесен от лекарския ни щаб извън залата, извън вътрешността на залата. Отправиха се към съблекалнията Йосифов и физиотерапевта ни Петър Атанасов. Не може да стъпва на крака си Виктор Йосифов и много ще е важно да можем да разполагаме с него до края на турнира. Нова точка от начален удар на Милушев. Прекрасно негово включване в матча. Милушев е такъв състезател, който не би се притеснил в нито един момент на игрището, независимо от ролята, която трябва да изпълнява. Тайм-аут за Воронков. Продължава селекционера на Русия да не е доволен от изявите на своите играчи. Той бе назначен на място на Владимир Елекно след Олимпиадата в Лондон, която Русия спечели по забележителен начин след успех с 3-2 гейма срещу Бразилия. Но в първия си сезон начало на сборния Воронков спечели Световната лига, след това и Европейското първенство. Това лято обаче отбора не се представя добре и завърши пети в Световната лига. Внимание отново към сервиса на Милушев. И отново точка от сервис на Милушев. 18-15. Успяваме да пробием руското посрещане. Тук насочи в конфликтната зона своя начален удар Даниил Милушев. Спиридонов не успя да реагира добре. А това сега ще трябва да направи Воронков. Той извършва смяна на игрището с номер 10 Сергей Савин. Савин е състезател на Пламен Константинов в губерния Нижни Новгород. Пропуснах да ви кажа, че Николай Павлов диагонал.